Скотка до вилата. Дълъг обяд със семейството. След обедна дрямка. И планове за ремонти. Боже, къде го чукаш, то къде се пука? Едно великденско предупреждение по БГ Радио. Играем двойна игра. Попадаме в копаната нища. Не мога да спра да изпитва вина. Играем двойна игра. Коя е по-добра от другата? Не мога да спра да изпитва вина. За това си, че не знам, речи си в очите ти. Погледни и аз ли съм там, където и ти или не. Забрави, мислиш ли, че не знам, думи мъчителни. Замълчи, и двете сме там, но няма коя да.